Татко Святи. Идваме при Тебе сега, Боже, Татко мой, да Ти се поклоним, Боже, да Ти дадим слава, Татко Святи. Да Ти благодарим за този велик ден, Господи, Татко, в който Ти, Господи, Татко, възкръсна, Боже, ни даде надежда, Татко Святи, даде ни спасение, Боже, даде ни оправдание, Татко Святи, даде ни изцеление, Господи, Татко. Благодарим Ти за всичко това, което си направил за нас, Господи, Татко Святи. Достоен си за хвала, Боже, и ние Те хвалим, Боже, Господи, издигаме святото Ти име, Боже, и Ти благодарим, Боже, за тази жертва и за това възкресение, Господи, Татко милостив. Благодарим Ти от цялото сърце и душа. Сега Те моля, Господи, Татко, това слово, което ще говори Бат Фихри, Господи, Татко милостиви, то да попадне, Господи, на добра почва в нашите сърца, Господи, Татко, в нашите мисли, Боже, и да даде стократен плод, Господи, Татко милостиви. Благодарим Ти, Господи, благослови устните му, Боже, вливай от духа си в него, Боже, за да говори това, което Ти искаш да ни кажеш, Господи, Татко Святи. Благодарим Ти, Господи, и поставяме в Твоите святи и небесни ръце. Амин. Амин, амин. Спрете ми, хвалите, ако обичате. Слава да бъде на Господа. Днеска темата ще бъде Исус Христос е жив, а смъртта е победена. Ще вторя веднъж. Исус Христос е жив, а смъртта е победена. Сега, когато говорим на тези неща, разбира се, днеска цял свят чества Възкресение Христово. Наистина това е един чудесен празник за много хора. Обаче въпросът е тук, ние трябва да знаем, че Исус Христос умря греховете и възкръсна за оправданието и Той е жив. И сега ще кажа защо. Защото за много хора това става само като един празник. Честват разпятието, честват смъртта, честват възкресението и понеделник пак са на работа и всичко става в миналото. Забравят и спасението, забравят и вечността, забравят, че Исус е жив. Но искам да кажа, че християните, които вярваме в Господа, ние вярваме на това, което е написано в Словото Божие, и това, което направи Той на кръста, има стойност и за нас днес, макар че хиляди години по-късно. Самите думи на Господа в Словото Божие, вижте каква вяра дават сега. Словото Божие в Йоанна 11 глава Исус каза на Марта и на Мария: аз съм възкресението и живота. Сега вижте какво става сега, какви думи казвам. Който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. И никой, който е жив и вярва в мене, няма да бъде до века, вярваше това. Това е въпрос на вяра. Вярваше това, което Господ е казал. Той каза: който вярва в мен, ако не ще живее. Значи цял дума, Исус Христос победи смъртта. Реално погледното, най-големият враг на човече е смъртта. Човек може да пребори много неща. Понякога се разболява, понякога страдане, болки, изпитания. Може да е много неща, но смъртта е крайната цел. И това е враг номер 1. Но Христос, Словото Божие казва, че Христос победи смъртта. И това става на кръста на Голгота. И аз считам ли се още няколко стиха, в които се насърчим, преди да почна проповедта като цяло. В Деяния 2 глава, 22 ти казва така: Него, предаден според определената Божия воля и предознание, вие разпънахте и убихте чрез ръката на беззаконниците, когато Бог възкреси, като развърза болките на смъртта, понеже не беше възможно да бъде държан той от нея. Значи смъртта не може да задържи Господа в гроба. И той възкръсна. И вижте сега, ще прежа още стих в тази идея. В Коринтяни 15 глава каза така: О смърт, къде ти е победата? О смърт, къде ти е жилото? Но благодаря на Бога, който ни дава победата чрез нашия Господ Исус Христос. Сега, много хора са умерли на кръст. Някой ще каже: какво толкова? Един повече, един по-малко. Не, вижте. Има голяма разлика между тези, които умераха при Христос и тази смърт, която беше на кръста. Няма друга такава личност, който да е умрял и да е възкръснал и да се е върнал в небето. Сега, има много богове, много религии, аз искам да се не споменавам, няма работа. Но всяка една религия има своя учител, свой теолог, своите идеи, своите учения. В концепцията стои за вярата в Бога. Всеки си представя, че говори към Бога. Но
има само една вяра и само един път. Исус каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Значи само чрез Христос човек има достъп до истинския Бог. Всички други богове са фалшиви. Има милиони религии, милиони богове, всичко е фалш. Има само един път, само един спасител, един Бог. И сега, това, което може да искам да ви кажа, той е жив и реален и днес. Не само на Възкресение Христово, не само на Рождество Христово и не само някои други празници. Той е жив. И той е реално. И сега днес възвестяваме Възкресението, това, което стана пред 2000 години. Но ние знаем, че той възкръсна много отдавна, преди 2000 години. Умря за греховете и възкръсна за оправдание, така казва Словото Божие. И делото на кръста е актуално и има сила и днес. Защо не направя само до тогава? Исус не го прави само до тогава. Актуално и днес за всеки един човек. В Римляни 16 апостол Павел казва така: не се срамувам от благовестието Христово, което е Божия сила за спасение всеки, който вярва. Самото благовестие, това, което прави Христос на кръста, има сила и днес да спасява. Сега има това, което говори Христос, думите, които говори, които са писани в Библията. Тези думи са Божии думи. Сам Господ каза, моите думи дух са и живот са. Тези хора докосват хората на света и днес. Макар че Исус не го живе реално образа на Христос, както тогава го следваха. Но не знаем, че той присъства и днес до нас. В Словото Божие последните думи на Христос Матей бяха така: и ето, аз съм с вас при всички ни до свършика на века. И самото дело на кръста на Христос раздели хората на две, човечеството на две. Понякога хора се видим сега бедни, богати, умни, глупови, красиви, не толкова красиви. Това са човешки категории за хора. Обаче, кръста и делото на кръста раздели хората на две. На вярващи и на невярващи. Тези, които вярват, спасят, и тези, които не вярват, погиват. Това е самата истина. Всичко друго е човешка суета. В Коринтияни 1:18 казва така: словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила за спасение на тези, които вярват в Него. За едните хора това е безумие. Казват, някой се умрял на кръста, какво толкова? Обаче други казват, не, този, който умря, извърши нещо велико за нас. Той умря заради нас. Умря за нас. Тези, които разбират благата вест, идват с сълзи на очи и приемат Господа и се покаяват. А другите хора, които тези да си казват, какво толкова един умрял, един по-малко, не вижте, това е наистина страшно. Страшно е човек да пропусне вечността. Вижте, погледнете, света стъпка по стъпка отека своя край. И ако човек няма Христос в живота си, кажете му каква е нашата надежда. Рано или късно живееш хубаво или лошо, си отиваш. Какво остава? Много хора казват, я ще пи и той остава. Не, нищо не остава. Аз се спрашвам много пъти на погребение за хора на различни моменти. Никой нищо не остава. Човека идва и си отива в човека. Нищо това, което е придобил и това, което е направил, не остава. Не остава да него. Той се минава. Искам да кажа, че това, което е важно. Важно е Христос да бъде в тебе, да го приемеш. И Бог били така, че този, който вярва в Христос, има вечен живот. И твоето име е записано в небесата. Да, Соломон каза, един пръста ще се върне пръста, открите си мата. Това е тялото. Но духа и душата ще се при Бога, който ти ги е дал. И от твоето отношение на тази земя към Христос зависи къде ти ще там небето, който ще чуеш. Или ела, или си отивай. Това е много важно. Винаги те ще ги повтарят, те са важни. Това е смисъл на целия човешки живот. Други трябва да се да на тази земя, може да ги има, може да ги нямаме. Може да имаш много неща, може да имаш много неща. Но въпросът е да имаш Христос. Сега, в тук Бъде си в Лука 26 глава, когато гледа Възкресението на Христос, каза така: що търсите живе между мъртвите, няма го тръгна възкръсна. Това са думи, които днес идват към нас. Що търсите живе между мъртвите, няма го тръгна възкръсна. Сега, може да въобще ще говорим малко по-късно към края на проповедта. Но искам да ви кажа, че вижте, някой ще казва, защо умря Христос, защо трябва да умре. В Словото Божие Римляни казва така: Исус Христос умре за нашите прегрешения и възкръсна за нашите оправдания. Значи, какво значи? Греха няма как да се прости. С тази правиха жертви, курбани, но това беше за една година, за един народ и наистина следващата година пак. И всичко това говореше за Спасителя, за Христос. И когато Исус дойде, когато Ян видя Христос да към него, каза: ето Божият агнец, който носи греха на света. Сега, докато има събития в Библията, които са писани на едно или две места, самото
смърт и възкресение, съвсем в черти Евангелия. Значи това горе колко е важно. Матия 27 глава, Марка 16 глава, Лука 24, Йоанна 20 глава и всичките глави е описано специално как е станало това възкресение. Ще имате евангелиста. Но нека да погледнем сега, преди да към Словото Божие точно в този момент, нека да погледнем хронологията на събитието, малко е така. Първо, Йоанна 6, 38 казва така. Йоанна 6, 38. Това са думи на нашия Господ. Защото следвах от небето, не е моята воля да върша, а волята на този, който ми е пратил. Сега да той каза, идвам на тази земя, имам работа, която тя свърша. И тази работа е именно Бог му прати. И той го направи. И сега какво каза после? В Йоанна 65 каза така. А сега отивам при онзи, който ме е пратил и никой от вас не ме пита къде отивам. Той ясно каза, аз дойдох, свършвам си работа и свършвам там, откъдето съм дошъл. Това е самата истина. Той дойде от небето, извърши скуплението и отново се върна в небето. Сега. И после каза така. Йоанна 16 глава, 27, 28 си казва така. Защото само Отец ми люби, понеже ви възлюбихте мене и повярвахте, че аз излязох от Отца. Излязох от Отца и дойдох на света и пак да пускам света и отивам при Отца. Представете колко ясно говори. Колко ясно. Ето, стъпка в стъпка. И сега какво става там нататък? Каква е надежда за нас хората? В Йоанна 19:30 той каза, свърши се. Сега това, той каза, аз завърших това, за което бях дошъл. И сега е интересна работа. Делото е завършено на кръста. Той да прави това, което трябва да направи за нас хората. Въпросът е, от нас хората зависи. Как ще погледнем на това, което е направил той и как ще, всеки се знае как ще го приеме с вяра. Дали ще вярва, дали няма да вярва. И много хора казват, като Тома, тук не ме няма да вярвам. Това си техен избор. А други казват, това не е верно. А други казват, да, аз вярвам и спасяват. Винаги има хора. И тогава имаш такива хора, които го опонираха и не вярваха, други гледаха сир. Винаги има от хората. Но сега, сам Исус каза, какво е неговото желание. Каза така. И аз 17 глава каза, беше, Отче, желая дет съм аз, да бъдат с мен и тези, които си ми дал, за да гледат моята слава, която си ми дал, защото си ме развил при съзнанието света. Той каза, желая дет съм аз, да бъдат те, които си ми дал. И виждате, в Йоанна 14 глава, 2 стих, те са думи, които често споменават проповедите. Исус Христос говореше на своите апостоли и подготвяше за времето, когато ще отиде от тази земя и им каза, не се притеснявайте, не се безпокойте. В дома на Отца ми има много обиталища и аз ще да приготвя място. И като направя място, ще да взема там, където съм аз, да бъдете и вие. Колко поясно да каже Господ. Това е неговото желание. Това е Божията воля. Всеки един, който преминава през тази земя, Бог да му даде вече живот да го спаси. Но този самия човек. Делото е завършено. Кръвта е пролята. Смъртта и възкресението са факт. Но въпросът е кой и къде избира да бъде. Много хора казват, аз знаете, много хора са го казват, аз искам сега да живея. Сега искам да, добре, живееш. Живееш до къде? Имаш дни. От тази до я, край. И после какво правим? Даже този живот, който живееш, и той не е твой. Защото нищо не знаеш, утре може да се събудиш. В псалмите Словото Божие каза, в твоите ръце са времената ми. Не от ръце. В Йов 12 се казва така, в ръката на Бога е живота на всеки една човешка твар. Но Словото Божие казва, вие си като пара, която днес има да изчезва. Така е човешки живот. Казва в псалмите така, живота е като пеля. Много кратко време. В тази кратко време човек се опита да постигне, да прави, ще прави велики дела. А целта на Бога е всеки един човек, който преминава през тази земя, да потърси Бога. Първо преди всичко да потърси Бога. Намери ли го, всичко остало вече ще стои на място. Няма да остави гладен, няма да остави жаден. Бог ще призна всичко. Но първо трябва да го приемеш. Сега, ще кажа защо, когато беше причината дойде Христос, вземе смъртта, това е страшно нещо. По-страшно смъртта няма. Защото човек да каже, може да е болен, ще оздрави, може да е паднал, ще стане, може да се отдели някъде, пак ще се върне. Но въпросът е, смъртта е край. Не ще се победи смъртта и той го направи на кръста за теб и за мен. И сега казва така, защото е както че си едно прегрешение, един грях, един човек греха в света, за дома задам, и чрез греха смъртта, виждаме, че за причината за смъртта е греха. Словото Божие каза, заплатата на греха е смърт. А Божия дар е вечен живот
Христос е нашия Господ. Значи вземеш едната крайна смъртта, другата крайна е вечността. Сега, и казва така, и по този начин смъртта мина всички човеци, поне всички са грешиха. Значи всички хора след Адам и Ева са грешни по природа. Някой ще каже, аз съм виновен, ама ти си виновен, но ти си идеш от тези хора. Това са нашите праотци. И ти носиш в себе си гена на Адам и Ева. Греха. Но тогава някакъв какъв е изхода? Изхода е Христос. Словото Божие казва така. И тъй как че си едно прегрешение дойде осъждането на всички човеци, така че си едно праведно дело дойде на всички човеци оправданието, което да кара живот. Сега, така става дума за Христос. Че знам, че хора са грешници, че знам, че хора са праведни. Но, виж сега, къде е разликата? Има една малка разлика. Вярваш и не вярваш, от Адам греха идва върху тебе. Сега, докато Христос, така да пее на кръста, трябва да го вярваш, трябва да го приемеш. Иначе останеш греха си. Ако човек не приеме Христос, неговата жертва на кръста, ако не го приеме като Господ на цел, той ще се погине от греха. Виждаме, че Словото Божие казва, че си човек мнозина ще станат праведни. Тие мнозина са тези, които вярват в него. Значи при всеки човек стои алтернативата да вярва и да не вярва. Но въпрос е избор правиш само за себе си. И нещо, което направи Словото Божие каже, Исус Христос даде себе си откуп за мнозина. И нещо, което искам да кажа, още преди да приема нататък, че възкресението е това, което различава вярата в Господ Христос от всички останали религии, възкресението. Вижте, няма друго такова учение, няма друг такъв лидер, който да е той, който да е дошъл, умрял и възкръснал. Няма такова нещо. Единствено това е нашия Господ Исус Христос. И възкресението това е основата на християнската вяра. Вижте, ако Исус си беше възкръснал, на кой ще се надяваме? Видите ми? Няма никаква надежда. Но този, който иде, който проповяда, който възкресяваше мъртвци, той умря за греха на целия свят и не само умря, но и възкръсна. И Словото Божие каже си, този, който вярва в него, който го приеме, ще има вечен живот. И сега че съм такъв. Коринтяни 15 глава. 15 глава, 13-14. Ако няма възкресение на мъртвите, то нито Христос е бил възкресен. И ако Христос не е бил възкресен, то празна е нашата вяра, проповед и празна е вашата вяра. Значи говорим, ако Христос не беше възкресен, какво да вярваме? Или човек на кръста умрял повече. Но, Словото Божие казва така, ако само в този живот се надяваме на Христа, то всички човеци сме най-много съжаление. Ще казва, що са важни тези неща? Значи, при някакъв човек, от църква, където отидем на черква. На какво се молиш? Може да се дава мир по цялата земя, може да се дава. Той като чуе за какво се моли, да разбереш колко е истинската вярата му. Вижте, вярата трябва да има конкретна сила. Отправена към Бога и нещо, което наистина е реално около тебе. Защото противно ще знаете какво става. Някой казва, аз съм моля за целия свят. Какво е това самолиш? Какво се молиш? Да кажеш, аз съм моля за примерно, има някой нужда, примерно, ето, примерно, мъже ми не е вярваш, искам мъже да повярвам, искам децата ми да вярват, искам определена нужда, примерно, кой си болен. Искам да кажа, че вярата трябва да има обект. Обект на вяра към човека или към този, който се молиш, и трябва да има нещо, което да е видимо. Защото противно ще става, къде да кажем, хаотична работа. И от това разбираш кой колко вярва. И сега вижте се, Словото Божие, самия Исус Христос говореше за възкресението. Това е нещо много важно да го разбираме. В Лука 7 глава Исус Христос възкреси сина на Довица от Наин. Една Довица водиха сина, една Довица беше умрял. И говориха да го погребат. И тогава Исус дойде и това момче го съживи. И говори на майка му. Това е чудо. Друго възкресение направи, защото на Иер беше болна. И той отиде да търси Христос, да спаси детето му. И тък му намери Христос и тък му тръгнаха да отидат към тях, му казаха, не, за това чула, твоята ще умря. И тогава му каза, не бой се, само вярвай. И отидаха и се съживи момичето. И при малко почетахме за Лазар. Лазар беше четене на гроба. Извика Христос, дойде. Лазар стана от гроба. Кой искам да ми кажа? Христос е господар на живота на смъртта. И нещо, което е важно, вижте, трябва да знаем, че този, който възкресяваше мъртвите, сега ще да умре и да възкръсва. Това е нещо по-различно вече. Те виждаха това, което вършеше той, но нямаше как да се представят, че той ще умре, ще възкръси. Как ще е това? И когато им говориш на своите възкресения, за тях бяха нещо много чудни някакси. На три места говори за това. Марка 8:31,
Лука 18 глава, тук говори наистина за това, че той сам ще бъде, ще умре, ще възкръсне. И това е нещо, което наистина те не го разбираха. Лука 18 глава, от 31 ще каза така. Лука 18, 31 до 34. И като взе 12 при себе си, и рече им: ето влизаме в Иерусалим, и ще изпълни човешкия син всичко е написано чрез пророците. Защото ще бъде предаден на езичниците, които ще се поругаят, и бесално ще го убият, и ще го скърбят, ще го заприят. И като го бият, ще го убият, и тези ще възкъсне. Интересна работа. Тук наистина тук е една хронология. Хващат го, бият го, разпъдва на кръст, умира и възкъсва. Накратко се описва това, което ще изпита. Но това са няколко стиха, но това е нещо, което е страшно, което той наистина сам изпита върху себе си. И наистина това е нещо уникално, но когато говориш тези неща, те не го разбираха това. За тях беше някакси трудно разбираемо. Но когато умре и възкъсне, вече тогава Бог им отвори ума. Лука 22 си казва така: защото човешкият син наистина отива според както е било определено, но горко на този човек, чрез когото се предава. Сега дума горко за Юда. Сега, нека да върнем малко времето за сега. Какви бяха обвиненията, поради които Христос беше обвинен да бъде разпънат на кръст? Така е на място Словото Божие казва, че Пилат каза да ти го предават, вижда, че от завист го предават. Но това беше една ръка, завистта, но имаше което е по-важно. В Йоанна 5 глава, ще се рече, Словото Божие казва, че Исус Христос върши чудеса за мен и в събота. А според закона, според който спазваха те, събота беше ден на почивка. Никой нямаше право да направи нищо. Но Исус Христос вършише и работеше. И тогава един човек беше изцелен. И му каза: ти си здрав, не се грешава вече, да не ти сполити нещо по-лошо. Човекът отива извести на юдеите, че Исус, който го изцели. И това юдеите гониха Исуса, защото върши тези неща в събота. Ще им рече: отец ми работи, до сега и аз работя. Затова юдеите искаха още повече да го убият, защото не само нарушаваше събота, но и правеше Бога своя отец и така правеше себе си равен на Бога. Вижте, Исус Христос им говореше ясен. Аз той не ги лъжеше, нито ги манипулираше. Той събота ясно им каза: аз и отец едно сме. Тук много ясно им каза. Но въпросът е, те наистина, всички негови думи, когато го говориш прав текст, те ги приемаха с обратен знаменател. И казаха: той прави себе си равен на Бога и според нашите правила той трябва да бъде убит. Сега вече какво сега, Словото Божие. Маргарита, спи микрофон, Маргарита, микрофон сви. Така, да, благодаря. Тук се каза: аз и отец едно сме. Това каза Исус Христос пред юдеите. И кога бяха юдеите? Юдеите пак взимаха камъни да го убият. И си отговори: много добри дела ми показах от отца, за кое от тия дела искат да ме убият с камъни. Юдеите му говориха: не за добро дело искаме да те убием с камъни, а за богохулство, защото ти, бидейки човек, правиш себе си Бог. И той им каза: добре, ако не вярваш това, което казвам, верите по делата, които върша. Възкресяваше мъртви, изцеляваше болни, се прогризаха, глухи прочуваха, не я проговаряха, прокажи очиснаха. Това беше ставаше всеки един. Но тези хора бяха короватни хора и не вярваха. А според техните правила, вижте какво сега. Тук Йоанна 19.7 каза така. Йоанна 19.7. Ние си имаме закон и по този закон той трябва да умре, защото направи себе си Божий син. Те не вярваха, че е Божий син. И оттам вече всичко дори. И какво става вече сега? Обвиненията бяха на лице. Обаче, нарушаваш събота, каза, и правиш себе си равен на Бога. Сега в Лука 20 глава, тук е описана хронологията на събитията, ако мога така накратко, и преди да си им при възкресението. Лука 20 глава, първи и втори стих се казва така: обвиняваха Господа. Тогава дойдоха при Пилат, не скоро го тези неща, и го обвиняваха: намерихме този човек да защитава народа, забранява се дава данната кесари и прави себе си равен, че каза, че себе че пазен цар. Така не ще го обвиняваха. И целта беше наистина Пилат да каже: да заслужава смърт. И после каза: главни свещеници и книжници стояха силно го обвиняваха. Силно. Така. Какво стана там така вися? Пилат пак им извика, като желаеше да опасне Исуса. Знаете, Пилат, когато беше там на царийския престол, от Мукасто така, имаше получи съобщение от жена си, че жена му каза така: не действува нищо, той е праведник, поради това, че днеска пострадах много в съня си заради този човек.
И Пилат искаше да го пусне. Обаче тълпата викаше, разпни го. И макар че имаше наистина тогава в него време, всеки празник Пилат там имаше обичай да пуска по един от осъдените, той пожал да не пусне Христос, но те казаха, не, имаше и убиеца, Варнава. Убиеца пуснаха, а Исус прави нет, го разпънаха на кръст. И вижте какво става сега нататък, Словото Божие казва така. Чета Матея 20 глава, само няколко стиха дойдем до кръста. Казва така, 6 стих. Матея 24:6. Исус извика със силен глас и рече, Отче, в твоите ръце предавам духа си, и това като рече, издъхна. И после какво стана? Йосиф от Ариматея взима тялото и го погреба в гроб. И Словото Божие казва, жените, които бяха дошли с него до Галилея, следваха, видяха гроба и как беше положил тялото му. И като се върнаха, приготвиха ароматите и миро и в събота си починаха през заповедта. И сега идва точно възкресението на Христос. Това, което стана, ако мога да кажа така, в неделята. Словото Божие казва така, първите на седмица, именно неделя, сутринта рано жените дойдоха до гроба, носиха ароматите, които бяха приготвили. Те идваха за цел да помажат според обичая Христовото тяло. И намериха камък отвален от гроба. Сега, днеска гробовите се откъсва в земята или така, някой даже кремират. Но като цяло тогава гробовете се били в скали, в пещери. И имало е място се представя за човека, който ще бъде представят там. Имало е после един голям камък, който запечата входа и това е бил гробът. И в един такъв гроб е бил положен и Христос. И когато те идват там, виждат, че камък е отвален, някой го отвалил. И тялото го няма вътре. Сега дилемата, какво става сега? Кой е махнал камъка, кой е махнал къде Христос? И каза така, и като бяха още в недоумение за това, застанаха пред тях два мъже с стъпително облекло, тук говорим за ангели. И взети от страх, те паднаха, наведоха лицата на земята, а мъжете им рекоха, защото сте живи между мъртвите, няма го друг да възкръсна. Ангелите казаха на жените, защото сте живеят между мъртвите, няма го тук да възкръсна. И сега, какво направих тези жени? Вижте, първи нормално се опашат. Всеки не се виждат ангел. И чуха гласове. И тогава ангелите напомниха, спомнете си кой ви казваше, когато беше още в Галилея. Кой говореше? Като казваше, че човешкият син трябва да бъде предаден, прасите на грешниците, човеци да бъде разпълнат, да възкръсне, спомняха думите му. Нека помните каква беше реакцията на апостолите сега, на хората, които бяха с него. И каза, бяха Мария Магдалена, Йоанна, Мария, Яковата майка и други жени с тях, които казаха тези неща на апостолите. Върнаха се оттам и казаха на апостолите. Сега къде има апостолите, как реагираха? Вижте сега. Това бяха хора, които бяха 3 години и пълна с Христос. Те виждаха чудесата, виждаха знаменията, чуваха словата, които говореше, виждаха това, което вършеше. И видим си, вижте какво става сега, когато стана, видяха го на кръст. Разбягаха се. Виждаме сега тук, когато жените видяха гроба празен, Христос го няма. Какво стана сега? А тези думи се видяха като празни приказки и не вярваха. Вижте, това е нещо трудно разбираемо, ще кажа защо. Тези хора бяха с Христос и в момента не вярваха на това, което той му беше говорил. Понякога не се чудим защо хората той след не вярват. Те бяха го видели, бяха чули и не го не вярваха. А днес хората свят казват, не, това не е истина. Някой там умрял на кръст, умрял се, къде той сега? И се не кажа, че човек има в себе си така, мога да кажа, частица от това, като неверие. Да не вярва нещо, което вижда и чува. Но вижте какво става сега. Това беше първоначално. И какво прави Петър? Вижте, Петър искаше да се увери, че наистина че е така. И Петър стана изча на гроба и като никна, видя събаните, сложени отделно и отиде от дома си, чудейки се за станалото. Чуди се какво става. Къде ли е Христос? Сега. И има нещо още важно. Коя беше реакцията на тези хора, които бяха завели Христос на кръста? Ще казва, защо е важно. Защото Христос каза, на те днес ще възкръсна. И те казаха, добре, ако сега този човек долу го отканат там, ако Христос го отканат и каже, че е възкръснал, едва ли не ще излезе, че това, което е говорил, това е истина. И тези хора поставиха стражи
да пазите гроба. Вижте какво става. Това е нещо страшно. Представете си, Христос е в гроба, там отвън стоят стражи, чакат да не избяга Христос от гроба. Обаче какво става сега? Това е много интересно. Матия 27 глава, от 62, ще се казва така. Тогава просвещеникът стана и рече: нищо не отгореш, не извинявайте. Това е 27 глава. Така. А на следващия ден, когато бе ден след приготовлението на празника, главни свещеници и фарисеите събраха Пилат и казаха: Господарю, спомням си, че онзи измамник при живе рече: след ден ще възкъсна. Заповядайте, проче, гроба се пази здраво, на следващия ден да не би учениците му да го отканат и да кажат народа: възкъсна от мъртвите. Така последната измама ще бъде по-голяма от първата. Пилат им рече: вземете от стража, идете, върдете го, както знаете. Те проче отидоха и вардеха гроба, като запечатаха камъка с помощта на стража. Сега дума, няма къде да избяга. Запечатаха гроба. Има стража. Няма как. И все вътре. Обаче какво става сега? Матия 27 отдълчите и казва така: какво стана сега? Вижте неделята сутринта. И ето стана голям трус, защото ангел от Господа слезе от небето и пристъпи, отвали камъка и сина на него. Изидът беше като бляскавица и облегото му беше като сняг. И страх от него стражарите трепериха и станаха като мъртви. Това беше първата реакция. Обаче после какво стана? Когато отидаха, ето някои от стражите дойдоха в града и изискаха на главни свещеници всичко, що бе станало. И те като събраха със старейшините и съвещаваха, дадоха на войниците доволно пари и рекоха: кажете, че учениците му дойдоха през нощта и го оттамнаха, когато ние спяхме. И ако тук с това стигнат до управителя, ние ще го убедим, а вие ще направим така да не кажа. Интересна работа. Тук той им казва сега, ще кажеш ти, че едва не ви сте спали, докато се спали, те са го откраднали. Дали като спиш, не може да видиш нищо. Кой може да открадне? Това е първата лъжа. И втората лъжа, наистина, ти казаха да излъжат. Значи, сега да виждаме, че всяка една лъжа нека си не издържа. Но Словото Божие казва, че ангел отвори не заради Христос, а за тях да видят, че го няма. И слава да бъде Господи. Сега, самото възкресение на нашия Господ, той е факт. То стана преди 2000 години. И сега идва въпроса, има неща, които имат значение днес. Първото, което вижте, че Словото Божие казва, че на кръста Христос вкуси смърт за всеки един човек. Сега думам, той умря на кръста за греховете на всеки един човек. Няма човек, който ще премине през лицето на тази земя, сради и ще отидем, за него да няма изкупление. Исус Христос умря за греха на целия свят. И Словото Божие казва така: но виждаме Исуса, който е бил направен малко по-долен от ангелите, че е венчан с слава и почест поради претърпяната смърт, за да вкуси смърт за Божията благодат за всеки човек. Иначе смъртта, той вкуси смърт за всеки един човек. И след това има нещо, което е важно още. В Деяния 2 глава 22 ще се казва, че Христос победи смъртта. И наистина това стана според Божия промисъл. И нещо, което продължава и днес да има сила, това е именно благата вест. Исус Христос, когато умря и възкръсна и се показа на своите апостоли, и той им заръча. Вижте сега, такъв прав текст казва така: тогава им отворил ума да разберат писанията и рече им: така е писано, Христос трябва да пострада и да възкръсне от мъртвия третия ден. И че трябва да се проповяда в Неговото име покаяние и прощение на греховете между всички народи, като се започне от Иерусалим. Това, което наистина трябва да почне и днес е това благовестие да достига навсякъде. Сега къде е моят свят? Това е свят за твоето семейство, твоите колеги на работа, твоите приятели, твоите съседи. Това е света за един от нас. И ако всеки от нас е малко по-ефективен това дело да говори, ще видите колко много хора около нас ще има, които ще вярват в Господа и наистина ще вярват. И наистина това е нещо уникално. Трябва да кажа, че всеки от нас трябва да разбере, че има ангажимент, не само за тази земя да работим. Има ангажимент да работи за вечността. В Словото Божие казва, че цялото небе се радва, когато една грешността се кае. И това, което е важно, ще началото е именно покаянието. В Притчи 20:13 Словото Божие казва така: който крие престъплението си, няма да успее, а който изповяда и остави, ще намери милост. Значи, виждате какво става? Ще кажа, защо ако човек само знае греховете,
но не прави нищо, не се покайва, аз продължава да живее греха си, той лъжи себе си, не лъжи Бога. Пред Бога всичко е открито. Бога за всичко. Сега някой върши някои грешни неща, живее грешен живот. На същото време, ще Словото Божие, моли сам Бога, обаче не променя живота си, той лъжи себе си, не лъжи Бога. Нека да каже: Господи, аз знам, че живота, който живее, знам, че не е добър. Знам, че върши доста грешни неща. Да, и ти ги знаеш. Знам, че това, което върши, не е добро, а нямам сила да се справя. По-добре е гори на Бога истината, отколкото да я криеш, едва не да заявиш с някакво тяло. Не се получава, разберете ме. Бог знае всичко. И ме се криеш, по-добре и кажи: Господи, това съм аз. Но знам, че ти можеш да ме помогнеш. Прости ми греховете. Уми ме в кръвта си. И те моля, помогни ми там, където аз съм слаб. Дай ми сила чрез духа си. И като се молиш така субективна молитва, Бог ще види как ще помогне в тези неща. Защото Словото Божие казва, че Христос образи за прегрешенията и възкръсна за нашето оправдание. А в Римляни 5 казва така: и тъй оправдание чрез вяра имаме мир с Бога Христа Исуса. Значи след Адам и Ева, между Бога и човека да стане една голяма пропаст. Една голяма пропаст. Но когато по-късно вече Христос дойде на тази земя, взема ръката на грешника, взема ръката на Бога и каза: ето, имам мир, възстановявам от душата. Значи Христос отново възстановява взаимоотношенията между човека и между Бога. И всеки човек може да при Бога да каже: татко, идам при тебе, обичам-те. Значи както Адам и Ева имаха взаимоотношения с Бога, преди да се грешат, така и днес хората могат да имат връзка с Господа. Но иска се истинско покаяние, Христос да го направи. Сега, имаме мир с Бога и имаме увереност за нашето оправдание. Това е много важно. След това, имаме увереност за нашето възкресение. Едва не ще кажа, защото вярата ни започва да свършва тук. Има нещо, което е отвъд. И Словото Божие казва така, вижте сега, в Коринтяни 6 глава, 14 казва така: а Бог, който е възкресил Господа, ще възкреси и нас със силата си. Този, който възкреси Христа, ще възкреси и нас. А някой казвам: как ще стане това? Не дей ми се. Някой знае как се е родил. Някой знае как Бог го направил Бог. Как го се трудил в тробата на човека. Не го знае. Не трябва. Ние сме дошли на този свят и ще отим от този свят. А Бог ни казва, че има алтернатива. Има друг свят. И този свят е вечен живот. И сега, въпросът е, той, който Бог те открива в Словото Божие, трябва да го разбираме и да го живеем. Вижте сега. В Римляни 6 глава, 6 глава от 5 до 8 казва така: защото ако се съедини с Него, че смърт подобна на Неговата, ще се съединим и чрез възкресение подобна на Неговата. Сега, когато вземем водно кръщение, ние реално казваме: Господи, ние умираме на този свят, за греха на този свят, и вече започваме нов живот в Тебе. И казва така: като знаем, че нашето старо естество бе разпнато заедно с Него, за да се държи тялото на греха, за да не любовим вече на греха. Защото който е умрял за греха, той е оправдан от греха. Който е умрял. Но ако сме умрели с Христа, вярвам, че ще живеем с Него. И знаете, няма забравим. Преди време, пастор беше казал така: представете си, един човек е бил алкохолик цял живот и си умира. И накрая отива при него най-близкият приятел, си още ракия. Умре ли, ще стане ли? Ще пи ли? Няма да стане пи. Е, така трябва да мини към греха. В Словото Божие каза: считайте себе си мъртви към греха, а живи към Бога. Тема нашето отношение към стария човек, към греха трябва да бъде като на млад човек. Не трябва да се изкушаваме, не трябва да се подаваме това, което сме вършили. Защото греха има една цел: да завине пада. Това е целта на дявола. Но Бог дойде да те избави от там. И това е много важно наистина какво е нашето отношение към това. Вижте сега нещо повече. В Първа Йоанна, това е посланието на Йоан, Словото Божие казва така, 3 глава, 1-2 си казва така: вижте каква любов е дал нам Отец, да се наречем Божи чеда. А такива и сме. Това светът не познава нас, защото него не познава. Възимени сега сме Божи чеда. И още не е стало явно, ако ще бъдем. Но знаем, че когато стане явно, ще бъдем подобни му, защото ще бъдем както е. Какви чудесни думи. На тази земя сега знаем, че са Божи деца. Обаче, какво ще става? Как ще бъдем? Много пъти хората искат да тълкуват неща, които не са написали ясно в Библията. И много пъти казват сега: там какво ще имам в небеца? Какво ще има сега? Достане апартамент ще имам. Кола ще имам ли? Как ще ме къщата? Ще имам ли семейство? Ние разсъждаваме в небето като за тази земя. Молете, това е погрешно.
Библията така, че търсиме сянка на онова, сянка. Вечността. Така че там ще имам вечни нетленни тела в блаженство, съвсем друго измерение. Словото Бога ще бъдем подобни на Бога. И това е нещо уникално. Сега, но искам да кажа нещо, като още така от тема по-напред. Самото възкресение и не само да зарадва, това е да задължава. Сега, какво го задължава? Значи има нещо, което Бог иска да правим на тази земя, живейки на тази земя. Именно да го направим познат на хората, с които са около нас. Да запознаем хората. Ще кажа защо. Представете си, ако живеехме на тази земя, в стария живот, в грях, вървим с главата напред. Не пука нещо. Обаче, знаеш, че живота, който живееш, не е добър. Не те на хубаво място, че нямаш алтернатива. И продължаваш. Обаче, видимайки идва веста, че има нещо по-важно, по-ценно. Има някой ти казва за Христос. И ти се обръщаш към Него, приемаш и почваш да живееш нов живот. И се радваш Спасителя. Така и има хора около нас, които търсят Бога. Търсят Спасителя, няма кой да им каже. Не знае за Него. Това, че всеки един от нас, който е познал Господа, има тая длъжност от Бога да споделя благата вест с хората, с които го среща. Понякога може да се чудим защо Бог не среща различни хора. Целта на Бога е, че с тебе вестта на посланието да си на някой друг. И казва така, като Христовата любов ни принуждава, като разсъждаваме така, че понеже един е умрял за всички, те ще са умрели. И че той е умрял за всички, да не живеете, че живите за себе си, за този, който с тях умрял да разкъснал. Значи, вече центъра на нашия живот не сме ние. Ние нашия живот, центърът е Христос. Да следваме Христос, да живеем за Христос и нека всичко останало, което ще да бъде посок към небето. И вижте, много важно в Словото Божие казва така, да ходим в нов живот. Галатяни ще ти казва, нов живот. Не към флаш на миналото. Сега, какво значи това? Някой казва, добре, ще поздравя, примерно, пръщо принес грехове, си ги знаеш греховете, това пеше страна. Ти кажеш, той ще спа, той няма да се, той ще спа, едва не си правиш, рецензия, кое да оставиш, кое не да оставиш. Това не е новорождение, това не е нов живот. Това е живот, който си избереш да правиш нещо. Новорождението е нов живот. Старото го оставаш. Във втори Коринтияни 5:17 така, ако е някой в Христос, той е ново създание. Старото премина, ето всичко стана ново. Сега разбира се, някой казва, как стана нов? Сам не ставаш нов. Бог да прави Господ. Но аз иска да кажа, да, Господи, аз сам не мога да се справя. И сега е важно наистина човек да има правилно разбиране на тези неща. И казва така, тъй, защото Христос, както Христос бе възкресен от мъртвите, че силата на Отца, така и ние да ходим в нов живот. Има мотивацията. Този, който възкреси Христа от мъртвите, той е нашата мотивация да живеем нов живот. В Словото Божие казва така, в първия на четете, този, който е във вас, е по-велик от този, който е света. И завърши с един стих, който е в Колосяни 3:2, апостол Павел казва така, мислете за горното, а не земното. Не е така, че живеем на земя. Обаче, мисълта ни трябва вече да вземем. Ние сме хора, които пътуваме към небето. Нашето гражданство така е слото на небесата. Нека да живеем така, че и не когато отидем там при Бога, да бъдем огонени на Господа. Кажем, Боже, ние бяхме на тази земя, но живяхме за небето, искаме наистина да звучим. Аз съм казал много пъти, замисли се днес, когато лягаш преди да лягаш, кажи, Господи, какво на тази земя направи за Тебе, за небето? Какво направих на тази земя? Дали има нещо, което да има някаква стойност за небето? Словото Божие казва така, Матея 26-25 глава, в последните стихове, така че когато дойде Христос на тази земя, ще раздели хората на две, като овце и кози, казва така. И ще кажа, които са отдясно, ще каже, елате, на вас е Божието царство, което Бог е направил за вас. Защото гладен бях и ме нахранихте, жаден бях и ме напоихте, странни бях и ме облякохте, в тъмница бях и ме посетихте, болница бях и ме навестихте, неща, които са все елементарни. И тогава те казвам, Господи, когато видяхме? И той ми каза, това, което са правили от моите малките, не ме си го направили. Така че виждаме, наистина всеки от нас, това са неща, които са толкова просто елементарни, докато човек понякога отбягат от живота, защото сме много нагрижени със себе си. Нека да знаем, че Бог понякога да държи на моменти в такива моменти, да кажем на хората, не само с говора, не само с това, колко много знаем, а как живеем това, което Бог ни преподава. Така че се нека Бог да благослови. И така, искам да кажа нещо, което е важно. Словото, прямо казахме,
живеят между мъртвите. Сега, искам да кажа няколко неща. Словото Божие казва, че в този свят има два вида хора. И не са живи за Бога и мъртви за този свят, а други са живи за този свят, мъртви за Бога. Сега, ние като християни сме живи за Бога. Около нас хора са тези, които не вярват в Бога, те са мъртви за Бога, живи за този свят. От нас иска, че живота, който живеем, да им покажем именно Христос. Той Словото Божие каза, живейте като сол и светлина на земя. Така че нека Бог да благослови, нека това постане да стане съзнателен. И това, което слушаме от Словото Божие, да бъде само така, да мине за мен, едва не от кабрези до къде. Нека знаем, че Бог не праща послания, които иска да ги живеем. Нека Бог да благослови. Слава на Господа.